гости в първо студио на Българското национално радио. Добра вечер на всички слушатели на програма Христо Ботев. Благодаря ви, че отделихте време да бъдете с нас на втория концерт от нашия празничен сезон. Подготвили сме страхотни изненади, много музика, много емоция. Ще разказвам домъничко за всяка една пиеса. Представихме в началото фолклорни вариации по музика на Георги Андреев. А сега, като първи наш солист, нашата първа гадулка, нашия концертмайстор ще изпълни своето шотско настроение по своя музика и аранжимент на Христофор Радамов. Росен Генков! Thank you.